Коста пиче, аз съм Forex и почвам нова поредица на, нали, показвам модове. И първият мод е Lucky блокове. Значи нека ви покажа, например, първия. Да кажем, ето тук слагаме. Чупите го. Оп, трябва да съм на такъв момент. Не, резултатната мрежа, творчески включени. Така, Game мод 0. Чупите го и ето спамвате се най-различни неща. Това е нормалният Lucky блок. Аз бързо трябва да се пусна на Game мод 1. Добре. Мирно ще го направим, защото не искам нищо лошо. Довен съм от те. Ето, понякога се падат различни неща. Окей. Ляко. Игра на български. Така. Нека изпия. Сега, това е Very Lucky блока. Падат ви се хубави неща, ето. Redstone неща. Unlucky блока, сега да очаквам всичко. Добре. Това го знам, значи ако ви се пани това, имате това кръстено койн. Хвърляте го и каквото ви се пани. Как де? И да, нали показах ви. Значи сега да ви покажа как се правят по-силни и по-слаби, значи. Момент. Да. Ето. Сега къде са другите неща? Е моя въпрос. Как де? Момент. Да го намеря. Това, което търся. Момент. Стройки, език. Английски. В момента ни е лагнало, къде сменям езика. И нека изчакаме. Готово. Сега да вземем един стак от това, един стак от това. Само тези съм запомнил. Вземете един crafting table. И ето, този Lucky блок е Luck 0. Когато е Luck 0, може и лошо и добро да ви се пане. Да, така. Когато сложите... Айде да вземем още да има за други неща. Когато сложите Lucky блока, примерно да кажем, както е 0 Luck, слагате 1 Iron и ви става плюс 3 Luck. Така слагате и ви се увеличава, например, как го правите толкова и ви става 24 плюс. Да. Ето сега ще кажа, нали, какъв е. Така. Сега Game мод 0. Добре, какво? Една адблок, добре, как да е. Те сега слагате още един, да кажем искате с диаманти. Слагате един диамант и ето 12 лев ви се дига. Нека да направим цялото в диаманти и ви става плюс 96 лък. Може колкото си искате да го правите. Кажем и толкова. Така. Що така? Сега. Добре, как да е? Нали? Забравих да ви покажа. Това. 56 лък. И чупите го и ви се прави нещо по. Така е ето. Това. Таймът е хубаво. Така. Сега идва ред с кода. Той ви увеличава по 6. Какво направим е така? Прави 48 лък. Това. Ето правят са най-различни неща. И сега започва гадното. Ето. Така в момента. Навалява ви са късмета. И да правим го е такъв момент.
Айде. Да ги сложа да си пазя нещата. Момент. Те не че имам толкова много неща, ама къде? Ето, като си оставя нещата. Нали, тук пак може да се падне нещо хубаво, обаче е много трудно да се падне. Well, there's your problem. Да, това го знам. Слага ви се и не може да го щупите, ако е във вашата къща. Да, как да е. Ето ги нещата, да взема един такъв и ферментирани очи. Правите го ето така и ви става минус 100 на късмет. И пак може да запали нещо хубаво, обаче е много малък шанс. Да. И така, нека малко се позабавляваме. Ще направя ето е така, 7 блока имаме вече. И нека чупим. Добре, това е долу. Добре, това е долу пак. Добре, това е добро. Вау! Опитомени котки. Ох, да, ето. И Lucky Pickaxe. Не е толкова яка. Да щупим това. Lucky Fishing Rod. И последно още една въдица. Мисля, че тя е по-добра. Не знам. Добре, момент. Искам още малко да се позабляваме. Още неща искам. Така. Така. Ще направим 16 блока този път. Нека се започва. Ох, това малко заболя. Добре, ето тук се падна. Окей. Привет. Нужно малко, ама какво се прави пак нещо. Сега. Той, пак котки. Какъвто е велича, Lucky велича. Какво? Вау. Lucky Villager е добър. Така, малко по-бързо да действаме. Добре, неща започнали. Добре, топът долу. Не, някакъв късметлийски. Защото има късметлийски, нали, айтеми. Сега хвърля тези неща тук. Не ми трябват. Сега в момента само показвам. Не играя. Окей. Така да сложа и другите. Бегайте. Бикън. Ох, пак боли. Кой това? Оу. Много левели. Дед. Вау. Окей, леки бутушките, ето ги. Бум, редстоун. Съндък. Тъпо. Ко? Уоу! Това беше яко. О-о! Това не знам дали е хубаво. И да, нали, това беше ревюто. Очаквайте втория епизод и довиждане.